последните години ние разширихме нашата развойна дейност и от изпитанията, които естествено паралелно провеждаме върху показателите на двигателите с вътрешно горене, най-вече техните икономични и токсични показатели, започнахме да навлизаме и в изпитването на горивни клетки, които използваме и в нашия автомобил за състезанието Shell Eco Marathon, който непрекъснато развиваме и бихме могли да се похвалиме с това, че Технически университет София е първият български университет, който взима участие в това състезание. Идеята на състезанието е да постигнем възможно най-добра енергийна ефективност, като изминем най-голям пробег с определено количество гориво. Ние участваме още от 2008 година и през годините завоювахме множество призови места. В момента сме в категорията градски тип. Това са автомобили, които приличат на конвенционалните, които сме свикнали да виждаме по пътищата, и използваме за задвижване водородна горивна клетка с електродвигатели. Горивото, което използваме, е чист газообразен водород. С нашия автомобил успяваме да изминем 250 км с 1 кубичен метър сгъстен водород, като средната ни скорост е около 20 км в час. Работиме по усъвършенстване на системата за задвижване на автомобила, по минимизиране на загубите в нея, повишаването на коефициентът на полезно действие на цялата задвижваща система и на система за управление на енергийните потоци, така че горивната клетка да се поддържа в една работна точка, където има максимален коефициент на полезно действие. И за подобряване на тази система за управление и за разхода на енергия по време на състезание през тази година разработихме и система за събиране и за безжично трансфериране на данни от автомобила към отбора, така че да може в реално време да следиме параметрите на автомобила, да променяме стратегията съобразно условията на пистата. Системата за безжично следене на данни посредством телеметрия се състои от два Arduino микроконтролера, тъй като те са широко разпространени и напълно удовлетворяват нашите цели. Няколко датчици за съответно токови, за входа и изхода, консумацията на водород и прочие. Като цялата тази информация се предава чрез модула NRF24L01 към персонален компютър с също такъв модул. В момента работиме върху система за управление на консумираната енергия. Използваме система за съхранение с суперкондензатори. Също така използваме два постоянно токови електродвигателя за задвижването. И също така работиме и върху система за сваляне на данни в реално време за движението на автомобила, за да можем възможно най-добре да се адаптираме към условията и да подобряваме стратегията в реално време. Научните проекти в рамките на инициативата Студентски иновационен хъб дават възможност на студентите, на креативните студенти от Техническия университет София да работят върху идеи, които бих казал, че дори не се очаква в повечето случаи да имат и практическо реализиране. И те могат да бъдат съвсем налудничави, но идеята по-скоро на този проект, поне аз лично считаме, да развие креативността на студентите. Този проект е изключително полезен за развитието на умението на студентите и подобрява в голяма степен тяхната адаптация при реализирането им в тяхната професионална кариера след университета.